Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми колеги, господин Иванов! Току-що получихме признание, че се закриват съдилища в България в услуга на господин Иванов и неговата формация. Това признание получихме току-що. Това е дълбоката държава, господин Иванов, за тази дълбока държава. Но иначе вие сте прав за няколко неща и аз ще се съглася с вас. Ние нямаме достатъчно подписи. Първо донесахме при вас, защото вие декларирахте, ще подкрепим да не разбиваме комисията. А ние и сега смятаме, че тази комисия можеше да бъде една, да разглежда и Буджака, и Росенец, и парламента да си свърши работата и да излезе и да каже, има, няма нарушение, законът е спазен, не е, търпи се санкции. Но, изговорихте една голяма логория тук и много термини, не са просто думички, забележете. Дълбока държава, фасадна демокрация, крадене, корупция и стигнахте до Буджака и Прокопиев. Те са точно там, там им е мястото. Там е лицемерието политическото, което ще намерите. Вие отговорихте на всичките въпроси, господин Иванов. И не, с анти-ДПС риторика няма да стане този път, господин Иванов. Политическото лицемерие и в тази комисия за Росенец, която правихме и сега го направихте, е поредния, как да кажа, поредния филм, в който вкарвате не просто политическите партии. Ние няма какво да делим с вас. Но очевидно не може да разделите нещо друго. Дали е в правосъдието, дали е дълбоката държава. Или да доразрушите фасадната демокрация и да сте зависими от този медиен монополист или там, както го наричате, един кръг олигархичен. Вие ще добавите нататък, че многоточията са много. Благодаря ви, господин Иванов. Благодаря ви за трета реплика. Не виждам за дуплика, господин Иванов. Заповядайте.